Удря като проклет звяр. Невероятно е. Извинявай за израза. О, Боже. Майк Тайсън в най-добрите си години унищожаваше най-добрите бойци от златната ера на бокса. Най-опасният човек на планетата. Без никакво съмнение. Но имаше един човек, когато дори самият железен Майк не искаше да срещне лице в лице. Един звяр с прякора Донован Рейзър Ръдък. Този убиец с ръкавици даде на Тайсън една от най-бруталните битки в цялата му кариера. Не веднъж, а 2 пъти. Така че се настани удобно, защото предстои да видиш най-ожесточеното съперничество в историята на бокса. Донован Ръдък не беше обикновен боец. Докато други излизаха на ринга с добре изучени комбинации и перфектни стратегии, този ямаец имаше само една мисия – да те унищожи. И затова той изобрети своето любимо оръжие. Удар, който светът нарече смаш. Див хибрид между хук иъпъркът, който идваше от ъгли, които никой боец не очакваше. С тази бомба в юмруците си, той натрупа 15 поредни победи, 13 от които с нокаут. Толкова опасен беше, че легенди като Холифилд и Ридик Бол отказаха да се бият с него. Но имаше един, който не можеше да откаже – Майк Тайсън. Историята на това съперничество започна още преди да бие първият гонг. През ноември 1989 година Ръдък вече беше спечелил правото да се бие с Тайсън. Всичко беше готово, но железният Майк не се появи. Той се позова на бронхит и отмени мача. Светът на бокса не му трябваха и 5 минути, за да си направи изводите. Най-опасният човек на планетата се страхуваше от Рейзър Ръдък. И за да стане още по-зле, 3 месеца по-късно Тайсън загуби короната си от Бъстър Дъглас, което даде на Ръдък още повече основания да говори. Тайсън вече беше нокаутиран от по-слаб противник и ще падна отново. Когато битката най-накрая беше потвърдена, нито един от двамата не се сдържа. Тази битка няма да бъде толкова трудна, колкото всички мислят. Той продължава да повтаря, че ще бъде лесен матч, но дълбоко в себе си знае, че ще бъде ад. Мисля, че мога да боксирам по-добре от него. Боят най-накрая се състоя през март 1991 година. Ръдък влезе на ринга с увереност, която граничеше с лудост. Звън на камбаната и двамата се нахвърлиха един върху друг, сякаш се мразеха от предишни животи. Тайсън доминираше. Прецизен, експлозивен, неудържим както винаги. You could cut this tension with a knife. Both men throwing punches. For 12. Oh, a heavy right by Tyson. Down goes Ruddock. He says he slipped. Но Ръдък не беше от тези, които се пречупват лесно. Той нанесе на Айрън Майк няколко приспивни удара, които биха изпратили всеки друг боксьор в отпуск. Тайсън дори не мигна и продължи напред. Докато в следващия рунд реши, че вече е достатъчно и прати Ръдък на пода. Но
Рейзър активира последния си шанс и пое контрола над боя с сила. Disregard, this guy can punch. You're out of your game plan. And he's right, he went to sleep. Got it in the right hand over. Oh, nice hook. Here comes Razor running out of nowhere. A cover uppercut by running. A right. Изглеждаше, че на Iron Mike боят му излиза извън контрол. Some hard punishment again. A left uppercut by Razor running. That stunned Tyson. Now Tyson says no. Hit me again. And he did with a right. As the bell sounds. Тогава дойде седмият рунд и там се случи нещо, което никой не очакваше. Now the right combination. Steele steps in. Is it over? It's over. Съдията спря боя. Ръдък беше изправен, в съзнание, готов да продължи. Но съдията го спря въпреки това. Публиката избухна от ярост. Бяха дошли да гледат война и някой току-що им я беше отнел. In the ring. Jacquetti's under all of that. Няколко минути по-късно, самият Майк Тайсън призна силата на Ръдък. Удря като проклет звяр. Невероятно е. Извинявай за израза. О, Боже! Дори Евандър Холифилд, който беше сред публиката тази вечер, настоя за реванш от мястото си. По този начин не трябваше да спират боя. Отнеха мечтата на човек, който можеше да продължи да се бие. Спряха го твърде рано. Тайсън трябваше да поиска да не го спират. Попитаха Тайсън за това и той отговори със спокойствието на човек, който няма съмнение. Мислиш ли, че беше правилно да спрат боя? Наистина не съм изненадан. Той беше наранен и беше взето правилното решение. Ако не бяха спрели боя, резултатът щеше да е същият. Рейзър Ръдок ще използва това в своя полза. Ще каже, че не е загубил и ще иска да се бие отново. Добре ми се струва. Съжалявам хората, които искат да ме победят. Когато реваншът беше потвърден, омразата между двамата беше достигнала друго ниво. Този път Тайсън не говореше за победа. Говореше за убийство. Този път той трябва да умре. Ако не умре, не се брои. На 28 юни 1991 година и двамата влязоха на ринга с нещо повече от шампионския пояс заложено. Ръдък искаше да докаже, че първият път е било обир. Че той е по-добрия. Че короната му принадлежи. Звън на камбаната и двамата се хвърлиха в центъра на ринга, сякаш светът щеше да свърши тази нощ. Тайсън включи режим Берсерк още от първия рунд. Буря от опустошителни удари, която не даваше почивка. Тук Тайсън щеше да покаже защо ударът му е от друга планета. В следващия рунд той отново щеше да повтори същото. Perfect right hand. Let's look at it from this way. Completely unprotected. There goes the right. That should have put him away. And the crowd reacting. Но Ръдък отвърна със своя съкрушителен удар. Този проклет удар, който дойде от невъзможен ъгъл и разклати сериозно челюстта на Тайсън. Айрон Майк се залюля. Публиката онемя. За миг изглеждаше, че Рейзър ще изпълни обещанието си. Ръдък пое контрола и започна да доминира безмилостно. Но когато прозвуча гонгът за 8-я рунд, Тайсън излезе преобразен. Все едно е провел много сериозен разговор със себе си въгъла. But Tyson's got a gigantic heart.
You take off points. Doesn't help you as far Тайсън си върна контрола, но Ръдък не беше лесен противник. punches, giving you some kind of figures, but I think he's ahead. Wallace looks intent on not letting. Oh, Tyson just got hammered and he comes back fighting. What an exchange! If this is judged a draw, it's a 40-1 shot. Oh, whoa. And then Ruddock answered with a... Майк Тайсън постигна победа по точки, с което затвори последната глава от това съперничество. Mighty Mike Tyson! Но има една подробност, която историята не може да пренебрегне. Ръдък изкара по-голямата част от тази битка с счупена челюст. И въпреки това не отстъпи нито крачка назад. 2 битки, 2 победи за Тайсън. Но никой, който е гледал тези битки, не би се осмелил да каже, че Ръдък е загубил лесно. Този ямаец даде на железния Майк най-трудните нощи в кариерата му. И го направи с счупена челюст.